Започва Светоглед. Предаването за православен поглед към историята, културата и съвременността с богослова Георги Тодоров. Здравейте! Темата на днешната беседа под номер 207 е Олимпийският дух. Поводът е, разбира се, откриването на Олимпийските игри в Париж на 26 юли 2024 година, което откриване предизвика безброй коментари по цял свят и у нас, разбира се. Някои се възхищаваха на спектакъла, повечето бяха възмутени и омерзени от една страна от долнопробността на културното равнище, а от друга страна от развратността, от извратеността и кощунствеността на някои от образите и посланията. Народа казва всяко чудо за 3 дни и тази поговорка съвсем важи за съвременните медии. Олимпийските игри отминаха и 3 дни след като отминаха, темата вече изглежда приключена. Но първите реакции, включително и моята, аз не веднъж съм се изказвал във връзка с това злополучно откриване, но си давам сметка, че тези първи реакции, които бяха злободневни, останаха по-скоро на повърхността. Един вид осквернен е олимпийския идеал, осквернена е Франция, тези ценности на европейската култура и така нататък. Леонардо да Винчи, Тайната вечеря. Тук обаче ми се ще да навлезем по-дълбоко, защото всяко историческо събитие, разбира се, че Олимпийските игри, включително откриването, си е историческо събитие. Та всяко историческо събитие е именно историческо. То не възниква във вакуум от нищото, а има своя предистория, има свои корени. И въпросът е какви са тези корени? Къде е предистория? Къде е произхода на това, което се случи? Или то беше съвсем ново, съвсем неочаквано, съвсем нелогично следствие, или по-скоро беше точно обратното? И тъй като въпросът има най-малко 2 важни страни, от една страна олимпийската идея, олимпийския идеал, олимпийския дух като такъв, от друга страна френския идеал, френския дух като такъв. Затова ще направим и 2 беседи. По този повод днес ще бъде първата, именно за олимпийския дух, а в следващата беседа ще обсъдим френския дух. Самото откриване имаше няколко добри страни. Едната беше, че ставаше извън стадиона, в града. Експонираше се града Париж, а не анонимния интериор на един стадион. Река Сена, разбира се, като една даденост, даваше възможност за такъв един преход през центъра на града, през историческия център. Имаше отделни добри изпълнения, но повече бяха минусите, а именно първо липсата на християнството. От цялата хилядолетна история на Париж, още от римско време, от Лютеция, та за тези, кажи го, 20 века, повечето са под знака на християнството. Нямаше и дума нито за светците, нито за светините. Острова Сен-Луи не се спомена и така нататък, покрай който минаваха тези корабчета. Второто нещо, липсваше интелектуалната страна на Франция, Сорбоната, Френската академия, всичко това, което е достояние на френската нация. Липсваха най-великите французи. Липсваше, така да се каже, горницата на френската култура.
липсваше историческата перспектива. Плитко беше във времето, като че ли събитията бяха от Френската революция нататък. Но за това ще говорим, когато говорим за френския дух. Имаше много езически елементи, включително една глава на бик, така позлатена, един вид като златният телец, едва ли не, се тълкуваше. Отделно подигравката с Тайната вечеря на Леонардо да Винчи. Отделно травеститите, така речените драк кралици. Отделно този безликия човек, който водеше така цялата нишка на повествованието, плюс безликия конник, който беше като смъртта или като конник на Апокалипсиса. Всички тези мрачни и антихристиянски образи естествено, че възмутиха така и вярващите християни, пък и изобщо хората с едни по-високи критерии за културата. Но нека да потърсим къде са корените, къде са изворите, къде са духовните първоизвори на това, което видяхме, на откриването на тези Олимпийски игри. И когато говорим за първоизвори, те естествено, че вървят в две посоки. Едната посока е Христос, а другата посока е лукавие. Говорим за духовните извори. Няма други възможности. Две са възможностите. Разбира се, те не са равностойни. Ние не сме дуалисти, но имаме Бога и Мамона. Христос също не е дуалист, когато ни казва за Бога и за Мамона. Тоест имаме един избор между Светия Дух и Лукавия Дух, като два първоизвора на дух, на духовност. И когато говорим за Олимпийския дух, ние трябва да отговорим на най-важния въпрос. Дали Олимпийския дух е свят дух, т.е. Светия дух, или е лукав дух? Трето няма. В света на духовното, в областта на духовното има два вида дух. Свят дух и лукав дух. Естествено, че отговорът е ясен за всички нас. Духа на Олимпийските игри не може да бъде свят. Той е от другата страна на духовността. Още древните Олимпийски игри в Олимпия, в Елада, които по предание са учредени в 776 година преди Рождество Христово, те са носители, разбира се, на този лукав дух. Защото Олимпия е светилище на езическото божество Зевс. Или в римски превод Юпитер. Какво представлява Зевс? Какво представляват езическите божества? Първо, те съществуват ли? Да, разбира се, че съществуват. Те духовни ли са? Да, разбира се, че са духовни. И трето, какъв дух носят? Светъл или тъмен? Разбира се, мрачен, тъмен, лукав. Те са поднебесни сили на злобата, които, разбира се явяват на човеците като техни благодетели и така нататък, помощници, само и само да ги вкарат в своите империи духовни. И така, Зевс, както и другите езически божества, е едно от безбройните имена, името им е Легион, едно от безбройните имена на поднебесните духове, на падналите ангели, които играят своя театър пред езическите народи и ги поробват на своя мрачен дух. Така че Зевс не е поетична измислица, не е абстракция, някакъв символ, някакъв принцип, който човеците за по-лесно го така изобразяват като някаква личност, човекоподобна, свръхчовекоподобна и така нататък, богоподобна. Не, той е реално съществуващ дух. И то нечист дух, демоничен, сатаничен. Езическата религия на Елада е идолопоклонство.
А ние знаем първата Божия заповед какво гласи. В книга Изход, 20 глава, Господ казва: Аз съм Господ, Бог твой, който те изведох от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове освен мене. Това е първата Божия заповед. Не си прави кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята и що е във водата под земята. Не им се кланяй и не им служи, защото аз съм Господ Бог твой, Бог ревнител, който за греха на бащи наказвам до 3 и 4 рода децата, които ме мразят. Това е първата Божия заповед. Да нямаш други богове освен мен. Тези имат други богове. Древните елини имат други богове и то много. 12-те олимпийски божества, на олимпски божества на планината Олимп, и главният от тях, разбира се, е Зевс. А неговото главно светилище е в Олимпия. Тази първа Божия заповед не е отменена и никога няма да бъде отменена. Следователно, Олимпийските игри са пряко нарушение на първата Божия заповед, защото те се кланят, те имат други богове и се кланят на други богове, начало с Зевс. Знаем по време на елинизма, когато наследниците на Александър Македонски владеят Близкия изток, включително и Палестина, включително и еврейските земи, и разбира се, правоверните юдеи се борят срещу това езичество, и това е единственият случай в цялата Библия, където се споменава въпросния Зевс или Юпитер олимпийски, точно олимпийски, от Олимпия. Четем във втора книга Макавейска, глава 6. След някое време царят прати един старец атинянин да принуждава юдеите да отстъпят от отеческите закони и да не живеят по законите Божии. А тъй също да осквернят Иерусалимския храм и да го нарекат храм на Юпитер Олимпийски, а храма в Гаризин, понеже жителите на това място са пришълци, храм на Юпитер Страноприемник. Тежко и нетърпимо беше за народа настаналото бедствие. Храмът се напълни с любодейство и безчиние от страна на езичниците, които, имайки работа с блудници, се събираха с жени и в най-светите притвори и внасяха вътре непозволени вещи. И жертвеникът се напълни с гнусотии и запретени от закона вещи. Край на цитата. Това става в 2 век преди Рождество Христово, повече от 1000 години след като Моисей получава 10 Божи заповеди. Виждаме какво се случва. Един разврат, едно разтление, напълно сравними с това, което беше на откриването в Париж. Оскверняване и то на самия храм. Това не е просто телевизионно шоу. Това е истинския храм на истинския Бог. Се оскверняваше тогава. 2 век преди Христа. Затова ние не трябва да се очудваме, като че ли кой знае колко нещо ново е станало, такива кощунства и такива развратни образи и действия е имало преди хилядолетия. Друго да погледнем. Състезателният дух. Какво правят атлетите в Олимпийските игри? Говорим за античните. Състезават се. Кой да бъде първи? Но в Евангелието има парадокса. Последните ще станат първи. Последните тук ще бъдат първи горе. Тоест, този състезателен дух не е християнски в същността си. Защото какво означава да се състезаваш? Какво означава да побеждаваш другия? Означава да използваш егото, гордостта си като двигател. Да, егото е голям двигател. Дава много енергия на човека. Но това не е християнско и не е правилно, не е праведно. Това налагане на егото, да победиш другия, пък било то в бокс, в борба, в бягане, в скачане, това нещо не е много благочестиво. Нито един светец не се е занимавал с това да надминава другите в нещо телесно и така нататък. Да, в духовната сфера да, но там,
когато надминаваш другия в смирение, когато надминаваш другия в покаяние, това не е състезание. Това не е его. Това е точно обратното. Ти отнемаш от егото си. Отнемаш. И в този смисъл ти не го надминаваш. И не се възгордяваш от това. А е точно обратното. Ти се смиряваш. В този смисъл това състезание, за да получиш първенството, да получиш венеца, да получиш славата, това е щеславие. Това е грях класически. Гордост. Класически грях. Ние не случайно използваме този израз на български спортна злоба. Спортна в смисъл такъв, че е все пак някаква игра. След играта, нали, пак сме си приятели. Но по време на играта, нали, ще те смачкам. Ето тази спортна злоба е злоба. Тя е също нещо лошо. Ние го смятаме в ежедневния език за нещо положително. Нали? Има, казва, спортна злоба в него. Един вид, така, ще стане от него шампион. Друг голям минус на античните олимпийски игри е обожествяването на победителите. Те са били, разбира се, гордост за градовете, които ги излъчват, за полисите. Съответно, им издигат статуи, което е било полуобожествяване. Вече те стават херои, а хероите са нещо средно между човек и бог. Обикновено хероите са покойници, нали? Някакви славни предшественици, но олимпийските победители също са имали такъв статут на херои и са им издигали статуи. Може би най-така известният олимпийски победител е от остров Тасос, Теаген, който е победил, казват, в 1400, той основно в бокс се състезавал и така наречения панкратион, нали, състезание с въоръжение, двубой с доспехи. И той има над 1400 победи. Не се споменава да е имал поражение. Съвременни учени смятат, че при тези победи в повечето случаи се е стигало до смъртта на противника. Те не са имали боксови ръкавици в никакъв случай. Точно обратното, имали са едни ремъци, за да си предпазват ръцете, но това са твърди ремъци, които на практика усилват тежестта на юмрука и неговата поразителна способност. Така че не е чудно наистина тези му противници, които той е побеждавал, да са били тежко усъкатени или убити по време на това състезание. Така или иначе, той бива обожествен, дигат му статуя на остров Тасос и легенди се разказват за тази статуя. Това човекобожие, това обожествяване на човека е типично за елинската религия. Тя е най-хуманистичната в този смисъл. Най-много човеци стават богове или полубогове, т.е. херои. И им се правят храмове, олтари, на които се почитат, жертвопринася се. В Олимпия също е имало такъв олтар на Пелопс, митичния Пелопс, който там според легендата при едно състезание там с баща си, не с баща си, а с тъста си, който има страхотни коне и щял да го убие, ако го настигне, и този там прави една измама, махат там един клин, който се слага на колесницата и по време на състезанието колелото, понеже не го държи клина, то изхвърчава на страна и този се пребива тъста му. Тоест, Пелопс де-факто убива тъста си. Но това не пречи да е герой и да има олтар, понеже нали, в състезание с колесници, да е имал олтар човека в Олимпия. И там се жертвопринасял. Всичко това говори за едно класическо езичество,
във всичките му измерения. Олимпийски игри са част от култа към езическото божество Зевс, а да не забравяме, че това поклонение на езически божества, на идоли, е грях и поради тази причина при император Теодосий Велики, Теодосий I, в края на IV век, Олимпийските игри са забранени. Те и други неща са забранени. Той изобщо забранява, така да се каже, езичеството, езическото богослужение в храмовете и така нататък. И интересното е, че причината за забраняването на Олимпийските игри, прекратяването на тяхното функциониране е именно заради тяхната антихристиянска същност, заради тяхния дух. Езически, антихристиянски, демоничен, сатанински дух. Това е причината Теодосий Велики да ги забрани. Иначе ще ги остави да се работят. Ако са някакви борби, прихливалъци, на някакъв определен ден, се събира да се правят, да видим кой е по-жилав, кой е по-як, нямаше да ги забрани. Но, напротив, ще ги подкрепят, защото войниците нека да тренират. Обаче, той ги забранява съвсем съзнателно, когато прави християнството господстваща религия в своята Римска империя и съответно ликвидира езическите практики, включително Олимпийските игри. Така че за древните, античните Олимпийски игри всичко е ясно. Проявление на една мрачна, тъмна духовност, на езическа, т.е. демонична духовност и забранени от християнския император Теодосий Велики, който налага християнството на империята и изкоренява езичеството. Какво става след това? Вече в модерните времена, нека първо да чуем едно песнопение и след това продължаваме.
И така, след забраната на античните олимпийски игри в края на IV век, християнството господства в Европа, постепенно се покръстват и варварите и олимпийските игри са забравени като практика. Но с отпадането на Западната църква от православието, започването на нейния самостоятелен живот в страни от православието, започва лека по лека да се така създава една секуларизация на обществото. Тя набира скорост през 13-14 век, така наречения Ренесанс започва и този Ренесанс е до голяма степен Ренесанс на езичеството. Постепенно, неусетно, но настъпателно езичеството бива реабилитирано първо в Италия, след това и в другите западни страни. Реабилитират се текстове, автори, после започват да реабилитират божествата, започват да ги изобразяват, тези идоли фактически, които са били унищожавани в ранната църква, сега се оценяват високо като произведение на изкуството и саркофазите и статуите, които намират, те постепенно стават образци за подражание и в класическия висок ренесанс вече стават еталон. Това срещу което са се борили ранните християни и Константин и Теодоси и другите, това вече става еталон. Различните Аполон Белведерски, Венери, Лаокон и другите, нали, Белведерския торс и прочие, всичко това става образец за подражание и Европа се секуларизира. Тя се секуларизира със всеки следващ век и в 19 век имаме почти напълно секуларна, т.е. светска Европа, където античните божества са просто като добър ден. Никой не обръща никакво внимание, че това било идол, че това било езичество, че било демонично. Те ще се изсмеят, ако им се каже, че как така изобразявате Венера, изобразявате Юпитер, изобразявате Афродита. Това са глупости, това са демони фактически, реално съществуващи. Всеки ще се изсмее на това в онази секуларна Европа и като еманация на това осветскостяване на Европа идва възстановяването на Олимпийските игри. Бащата на модерните Олимпийски игри, Пиер де Кубертен, ги възстановява, разбира се, с помощта на гърци и разни други. В 1896 година първите Олимпийски игри модерни в Атина. И тук е добре да кажем няколко думи за самия Пиер де Кубертен, аристократ френски, който е римокатолик в едно консервативно семейство. Баща му е бил монархист, убеден римокатолик, така консерватор. И самия Пиер е пратен да учи в йезуитско училище. Има собствен духовен наставник, йезуит, и завършва с отличие. Това йезуитско училище. Няколко години учи там. Ние сега говорим тук за вероучение. Той е учил 100 пъти повече вероучение от нас. В йезуитско училище, отличника. И израства като светски човек и като секуларно мислещ. Тоест, той ли не е знаел от това, което са му преподавали, че има езичество, че то е от лукавие, че това е един лукав дух и така нататък. Той го е знал прекрасно на теория. Катехизиран, катехизиран. Но това е Франция, това е Париж, това е края на 19 век. И цялата тази катехизация няма никакво светогледно отношение за него. Той до края на живота си остава секуларен човек с секуларно мислене и сякаш
и изобщо не забелязва нещо наредно в това да се възроди една езическа практика. Тоест едно идолопоклонство. Той го смята за културен феномен. Какво е езичество? Какви божества? Никой не вярва в тях. Това е просто култура. И то коя култура? Любимата ни Елада, нали, с фундаменталното събитие Олимпийски игри. Да не забравяме, че летоброението в Елада се е правило по олимпийски или по олимпиадите, те 4 годишни цикли. Та за един такъв разцърковен французин, секуларен, безбожник, де-факто, де-юре католик, консерватор, де-факто атеист, Пиер де Кубертен, възстановяването на Олимпийските игри е просто един цивилизационен, културен феномен. Той иска французите да бъдат добре така развити, да спортуват. Вижда, че в Англия са по-напреднали. Ние казва, затова нямаме така силна империя, защото нямаме ученически спорт. Той е радетел на физическото възпитание на младото поколение и смята, че Олимпийските игри в това отношение могат да спомогнат много. И разбира се, успява. Но нас не интересува духа, а не фактологията. Духа можем да го видим на 2-3 пъти в неговата биография. Веднъж, когато обявява се конкурс за стихотворение на олимпийската тематика и той участва анонимно, под псевдоним и го печели конкурса. Дават му първа награда. С така наречената ода на спорта. И тази ода на спорта до ден днешен се пее на Олимпийските игри и по разни поводи олимпийски и се смята за върховно такова романтично, поетично произведение. О, спорт, ти си мир. О, спорт, ти си това, ти си това, ти си това, ти си здраве, ти си така. Но първият куплет, първите думи, с които започва тази ода, така да се каже, заявката за смисъла е следното. О, спорт, удоволствие на боговете, същност на живота. Това са първите думи на този химн, на тази ода на спорта. О, спорт, удоволствие на боговете, същност на живота. Ето духа на съвременните олимпийски игри. Тотално антихристиянски, нагло, неопаганистичен, удоволствие на боговете. Това бил спорта. Удоволствие на боговете в множествено число. Дори го изписват боговете с главна буква. Същност на живота. Значи това е същността на живота, спорта. Да бягаш да скачаш повече от другите. Тоест, виждаме един плитък светски дух. Ако спорта е същност на живота, какъв е този живот? И ако това е удоволствие на боговете, каква е духовната основа на цялата олимпийска идея, на целия олимпийски идеал, на цялото олимпийско движение? Точно антихристиянска. Защото Кубертен можеше да използва гръцкия образец и да каже, както сега имаме световно първенство по футбол, да кажем, или по бокс, или по да знам по какво. Нали? Но то не се казва олимпийско или там немейско или питийско, а световно първенство по футбол, по волейбол и така нататък. Би могъл по същия начин да каже световни спортни игри. По образец на Елада, така, но да не се заимства тази езическа образност, включително и именната система, включително и историята на олимпизма, да не се свързва с езическите олимпийски игри, но не. Кубертен точно това държи да се върже за тази традиция и виждаме, че всъщност идеала на Кубертен е един апостазис, едно
отстъпничество, на богоотстъпничество. Защото ние ще кажем, да, той е романтик и той е точно така. Идеалист, точно така е. Но Юлиан Отстъпника също имаше своя романтична утопия. Той искаше да възроди езичеството, да унищожи християнството, защото го смята за неправилно, а той като философ искаше да възроди едно ново езичество, по-добро, не корумпирано, така, усъвременено. Той беше идеалист и той беше утопист. Отстъпника Юлиан. Същия отстъпник е Пиер де Кубертен. Усмихнат, добронамерен, мечтател и, в крайна сметка, отстъпник. Ритуалът с олимпийския огън. Върхов момент в олимпийското движение. Тръгва от Олимпия. Там се запалва. След това бягат по трасето и стигат накрая в града, където се провеждат съвременните олимпийски игри. Т.е. виждаме една жива връзка и така нататък. В самата Олимпия какво се прави? Едни млади девойки, ушки им като жрици, ръководени от върховна жрица и тя в античен такъв костюм, палят огъня с една голяма лупа и този огън вече чрез факлите се пренася до града домакин на Олимпийските игри. Този ритуал се извършва пред храма на Хера. Това, което е останало от него, пред археологическите останки на храма на Хера, т.е. той има съвсем заявена неопаганистична, неоезическа същност. Това не е просто безобидно така позоваване. Не, ти си там. Извършваш го като псевдоезически ритуал. Нека да си спомним какво казва Господ Исус Христос в Евангелието от Лука, когато дявола го изкушава, второто изкушение. И рече му дяволът: тебе ще дам властта над всички тия царства и славата им, понеже тя е мене предадена и аз я давам комуто искам. Ако прочие ми се поклониш, всичко ще бъде твое. И Исус му отговори и рече: махни се от мене, Сатана, защото писано е: Господу Богу твоему се покланяй и нему едному служи. Край на цитата. Тоест, това поклонение на езическата Олимпия, на храма на Хера, на Зевс Олимпийски, на идолите, които са били в основата на античния олимпизъм, това поклонение е точно това, за което става дума. Всичко ще ти дам, само ми се поклони. Ние трябва да внимаваме много, че тези поклони не са безобидни. Някой ще каже: какво толкова? Всички земни царства ти ги дават, ще ги управляваш като един съвършен владетел. Какво по-хубаво това? И един поклон, голяма работа. Не. Само на Господа ще се покланяш и само на Него ще служиш. Така че този поклон към античността е нарушение на духа на християнството. И още един цитат от Матей. Глава 6. Господ казва: не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде молец и ръжда, и дето крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, дето ни молец, ни ръжда ги яде, и дето крадци не подкопават и не крадат. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Пиер де Кубертен е пожелал след смъртта му сърцето му да бъде погребано в Олимпия. И така и правят. То е погребано там. Ето разковничето. Дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Той можеше да каже: погребете сърцето ми в храма еди кой си. Не, в Олимпия, в физическото място на идолопоклонство. Така че това полагане на сърцето в Олимпия никак не е безобидно. Това е духовен акт. Това е акт на
апостасис, на отстъпничество. Богоотстъпничество. В скоби може да кажем, че ритуала с паленето на олимпийския огън в Олимпия, с лупата, с там жриците и върховната жрица, храма на Хера, е измислен от един германец за Олимпийските игри в Берлин 1936 година, Хитлеровите Олимпийски игри, които, разбира се, Гьобелс е осмислил като огромен пропаганден шанс, който получава и използва максимално. Та точно тогава за пръв път се прави този пробег с факлите, нали, от Олимпия до Берлин. Факлите били направени от Круп, а лупата била от Карл Цайс. Нали, това си правят реклама, разбира се, тогашните производители, които обслужват естествено Хитлеровата армия. За Хитлер това е било добре. Този рекламен образ. Но ние трябва да го разчетем, че той е всъщност поклонение на езичеството, освен всичко друго. Като пиар, да, безспорно, може да се използва. Но духовната основа каква е? Духовната основа е истинско езичество, т.е. антихристиянство. Така че това откриване, което беше в Париж, то ни показва антихристиянската същност на самия олимпийски дух. А ние първо го разтълкувахме като някакъв самостоятелен акт на разврат, на упадък, на декаденство, на девианство. Не, това е логично следствие от същността на олимпийския дух, от същността на олимпийския идеал. Олимпийският идеал е порочен в основата си. Той не може да бъде нещо добро. Той може да бъде маскиран, както лукавия се явява като ангел на светлината, може да се маскира векове наред, но същността му е друга. Нека да направим още една пауза, да чуем едно песнопение и след това ще продължим. Нека сега да разгледаме съвременния спорт и да видим каква е неговата същност. Какво представлява спортът? На пръв поглед, без да се замисляме, смятаме, че това е нещо хубаво. Спорта, нали, телесната култура е полезна за човека, за здравето, здраво тяло, здрав дух и така нататък. Този девиз
здраво тяло, здрав дух или здрав дух в здраво тяло, нали? Обаче, това е само на пръв поглед. Ако не мислим и ако не виждаме това, което се случва в действителност. В действителност, ако говорим за олимпийски игри, разбира се, не говорим за други видове спорт, а за олимпийския спорт, ние си спомняме, аз поне си спомням много добре, в 70-80-те години голямата битка за аматюризма в олимпийското движение. Значи имаше професионален спорт и аматьорски спорт, който всъщност на олимпийските игри се проявяваше в целия си блясък. Там професионалисти не се допускаха. Човеци, които си вадят прехраната от спорта, от бягане, скачане, хвърляне и така нататък. Обаче задкулисно спорта си беше професионален. Сега в съвременната история на олимпизма се казва, че още момчета били от комунистическия лагер, защото и това го знаем много добре, че беше така. Спортистите ги водеха или студенти, или войници, някакви в ЦСК и прочее. Ушким са студенти, войници или работят някъде, да кажем, в някакъв завод, нали? Обаче реално той никъде не работи, не е никакъв студент, а е професионален спортист. Всеки ден тренира и на Олимпийските игри печели медали. Сега, в Америка там също си имаше задкулисен професионализъм. Така наречените университети. Спорта в университетите си беше абсолютно професионален спорт. Те ги водеха на ушким, че са студенти, обаче те си тренираха от сутрин до вечер. Та и от двете страни заобикаляха аматюризма, но кое е важното? Важното е, че постепенно аматюризма изчезна, особено когато рухна Съветския съюз. Значи, ако беше проблема в комунистическите държави, при падането на Съветския съюз, щяхме да кажем, връщаме се към чистия свят аматюризъм, никой няма да прави реклама, няма да печели пари от това, само ще бяга, че скачат. Да им кой по. Нищо подобно. С падането на Съветския съюз се удесетори професионализма в спорта, в олимпийския спорт и той вече не се крие от никого. Всички олимпийски състезатели са професионалисти. Тези, които се така представят добре. Разбира се, може да има някои аматьори, които обират последните места, но реално погледнато май всички 100% са професионалисти, защото иначе нямат шанс. Те не могат да преминат бариерите на квалификациите. Та. Професионализма в момента е повсеместен и всепризнат. Никакви останки няма от аматюризъм. Въпросът е какво следва от това? Първо, в България беше същото. Имаше си държавно спонсорирани атлети, спортисти всякакви, но като рухна комунистическата държава, естествено, че се разпадна и добре организирания олимпийски спорт и виждаме, че от 1988 година, което беше върха на българския олимпизъм в Сеул, Олимпийските игри с 10 златни, 12 сребърни и 13 бронзови медали. Никога България не е печелила толкова много. 1988 година кулминация. И в Барселона след 4 години 3 златни, 7 сребърни и 6 бронзови. Значи 10 в Сеул, 3 в Барселона. Тройно и повече падане на златните медали. 2 пъти падат сребърните и бронзовите. Още на следващия олимпийски цикъл, когато деца каза, някои от състезателите от Сеул са били още активни. И системата още е била сработена. След това в Атланта имаме 3 златни, в Сидни 5 златни, в Атина 2, в Пекин 1 и в Лондон 0. Тоест, постепенно се смъкват постиженията. Но, нека се върнем към професионализма в олимпийския спорт. Каква е целта на професионалния атлет? Целта, разбира се, не е здравето. Целта, разбира се, не е хармоничната и всестранно развита личност. А
парите и славата, което е почти едно и също. За сметка на здравето, за сметка на развитието на личността. Защото ти, за да станеш олимпийски шампион, да спечелиш олимпийски медал при тази конкуренция и при тези огромни пари, които се залагат, ти трябва да се занимаваш 24 часа. 7 дена. Няма почивка. Ти тренираш за олимпийски шампион. Ако не тренираш, губиш. Ако тренираш по 5 часа на ден, оня, който тренира по 8 часа, ще те победи. Точка. И за какво си тренирал тези 5 часа? Защото никой не ги помни 5-те и 6-те места. Помнят се само тройката. Злато, сребро, бронз и най-вече златния. Така че всички се опитват да тренират по 10 часа на ден и по повече, за да станат шампиони. При това положение личността се деформира. Да, волеви качества, да, печелят се. Обаче интелектуалното развитие страда. Естетическото развитие страда. Духовното развитие страда. Човека се концентрира в тялото и в волята. Там някъде. Там е концентрацията. Режим, такива неща. Тоест, това на практика усъкътява човека. И друго, житейски, много важно. Всички много добре знаят, че за различните спортове кулминацията на житейската кулминация на спортиста е между 20 и 30 години. Някои на 20 години вече са стари в някои спортове. 17, 18, 19 годишни са на върха. От 20 нататък вече не ги бива, към 25 се пенсионират. Други, да кажем, към 20-25 им е кулминацията, на 30 се пенсионират. Но ти в най-важните години от живота си, когато си се формирал като личност, когато си трупал багаж, информация, езици и така нататък, ти тогава си се занимавал само с, примерно, бягане. Или само с тласкане на гюле. Или нещо подобно. И, да кажем, на 30 години се пенсионираш вече, като, да кажем, гюлетъскач. Тогава на 30 години ще почнеш на стари години да се учиш математика, български езици и така нататък. Късно е. Да изграждаш обща култура. Няма да стане. Така че, от гледна точка на развитието на личността, професионалният спорт навлиза в такива области, където вече става вреден за развитието на личността, вреден за здравето, защото поред показатели повечето спортове, не говорим за всички, но повечето спортове в своя връх, там където са медалите и шампионските титли, там вече имаше едни деформации за цял живот, които обикновено водят до последици за здравето, негативни последици. Целта не е ти да имаш здраве. Съвсем друга е целта. Целта е ти да спечелиш златния медал. Това са хора различни неща. И режима, който си възприел, не е режим на здравословен живот, а е режим на шампионски постижения. И ти, когато приключиш кариерата си на 30 години, много пъти ти изпадаш в тотална криза. Единственото, което ти остава, разбира се, е рекламата. Като реклама, ако си спечелил златен медал и си излязъл в международна орбита, тогава да, ще се припитаваш с реклама още 10-20 години, в зависимост от колко си прочут. Обаче това са единици. Едно. И второ, рекламата не е нито творческа, нито интелектуална дейност. Ти си една фасада, едно лице, едно име. От тебе искат да повтаряш някакви баналности пред нещо, някакъв продукт. Тоест, това не те развива. Да, дава ти пари за живот, със сигурност. Но до тук ти си спял да се развиваш. В този смисъл, тъй наречен олимпийски идеал отдавна е престанал да има положително въздействие върху спортистите, а по-скоро ги осъкътява за цял живот. Самото въздействие на парите развращава спортистите. Защото парите са един заместител. Те не са същност. Както казваше
Талейран, единственото качество на парите е тяхното количество. Те нямат качество. Нямат характер, нямат естетика. И в този смисъл, когато оценяваш човека, неговите постижения и прочее, с пари, ти го оценяваш с нещо, което няма качество, няма стойност, човешка, същностна стойност. Никаква. И при това положение, при професионалния спорт, човек някак си превръща себе си в вещ, която се купува с тези пари. Нали? Губиш същността си, губиш духа си, когато го приравняваш към някакви пари. Тъй нареченото представяне на нацията. На времето имало тази страна и продължава да има, разбира се, на много места. Спортистът представя своята нация и се гордее, когато му свирят химна. Прекрасно. Обаче, ние знаем, че при професионалния спорт човека е склонен да се продаде. Особено в по-бедните страни. И по-богатите страни купуват спортисти-медалисти, които ушки им са техни поданици. Това се случи дори и в България. В днешна България всички наши олимпийски шампиони носят някакви много странни имена. Не знам си какви, сега ще ги прочета. Тримата златни медалисти: Семен Новиков, Карлос Насар и Магомед Рамазанов. Сребърните медали са Боряна Калейн, а бронзовите Хавиер Ибанес Диас, Божидар Андреев и Кимия Ализаде. Виждаме колко от тях представят своята нация. Те са се продали. Единия от там някоя съветска република, от Украина, от Латинска Америка и така, от по-бедни страни, които искат да се докопат до Европейския съюз, и това всъщност се продават по този начин. Не представляват своята нация, там където са родени. Така че тази измама, че представяш нацията си, всъщност много често се развенчава от такива себепродажници. Поначало всяка човешка утопия изглежда в началото привлекателна, после се обръща в своята противоположност. Така че виждаме, да кажем, допинга. Нали? Нещо, което със сигурност е вредно за здравето. То не само той, но и той е вреден за здравето. И други страни на спорта са вредни. Допинга е една голяма измама, но тя е много застъпена в професионалния спорт и в олимпийското движение. Сега, пример, който ще дам, не е за олимпийски шампион, но за мен е абсолютно валиден за много олимпийски шампиони. И то най-големите. Примерът е с, разбира се, небезизвестния Ланс Армстронг. 7-кратният победител в Тур де Франс. Най-голямото колоездачно събитие в света. 7 пъти става шампион на обиколката на Франция, а предишните велики колоездачи от миналото са били най-много до 5 пъти. Той е единственият в историята 7-кратен. И кое е интересното? Че той започва да печели Тур де Франс 1999 година и поредни 7 пъти до 2005 година. Има съмнение за допинг, обаче всичките проби са отрицателни, чист като ангел, и в 2005 година, когато печели 7-я Тур де Франс, обявява, че ще сложи край на кариерата си. Но след това се изкушава. 2009 година пак участва в Тур де Франс, печели 3-то място. След това 2010 година пак се състезава с друг клуб и 2011 година най-накрая съвсем се отказва от активна състезателна дейност. И на следващата година, 2012, се правят големи разкрития и той бива разобличен, че постоянно е злоупотребявал с допинг и му вземат всички титли.
Сега, кое е тук важното и защо говорим за Ланс Армстронг, който не е олимпийски състезател? Защото важното е, че до 2005 година, до големите му триумфи включително, той не е уловен в допинг. А той е супер шампион. Свръхявление. Няма такъв в цялата история на колезенето. И би трябвало да е проверяван 100 пъти. 100 пъти проверяван, все чист. Такива супер шампиони аз си спомням в историята не един и не два. И кое беше интересното, че те са никому неизвестни до съответния олимпийски цикъл. След това изведнъж започват да чупят рекорди, на олимпийските игри събират 5-6-7 златни медала и след това сложат край на своята състезателна кариера. На следващата олимпиада друг феномен се появява. И, разбира се, всички допинг проби са чисти. Тук имаме уникално явление, 7-кратен победител в Тур де Франс, чист на всички проби. И се оказва, че в доклада, който го обвинява, пише, че участва в организирана мрежа за разпространение и употреба на допинг. Натиск, упражнен от него върху съотборниците да употребяват допинг и преследването на всеки, който нарушава закона за мълчанието, така наречената омерта. Тоест, виждаме схемата как работи. И то в екип. Тук дори не говорим за плуване, където ти си сам. Говорим за колезене, защото в колезенето екип е много важен, иначе ти няма да можеш сам. Има си така техника, в която екипът ти помага. Заради този пусти екип го хващат, тъй като 11 негови съотборници са давали показания. И си викам, ако той не беше се полакумил след 2005 година да участва в нови състезания, край ще да остане в историята като най-велики атлет на всички времена, сравним с той най-големите. И една малка група хора щяха да си знаят истината, но ние не. Никога. Допинга, всъщност какъв е номера? Номер е да прилагаш такива средства, които ти знаеш какви са тестовете и трябва да намериш такъв допинг, такава система на излъгване на другите, която да не бъде в момента доказуема или да създадеш цяла организация, за да може теста да е фалшив. Или едното, или другото. Аз си спомням на времето с българския треньор по щанги Иван Абаджиев, имаше едно интервю, ужасяващо, в което той си призна като добър ден, че е използвал допинг, но го яд, че са ги хванали. Него беше яд, че всъщност са ги хванали, че се е издънила работата. А иначе, да, допинг, разбира се, те всички вземат. Тези допинг скандали са видимата част на айсберга. Под тази видима част стоят, може би, голям процент, да не кажа по-големия процент, от олимпийските шампиони, рекордьори, по един или друг начин заобикалят тези ограничения, т.е. на практика вредят на здравето си, използвайки различни химически и други средства за повдигане на резултатите. Така че спорта в много случаи е вреден за здравето. Най-яркият случай беше когато Мохамед Али, боксьора, го извадиха да запали олимпийски огън в Атланта 1996 година. Целият трепереше от Паркинсон, който е получил заради ударите, които е получил по главата в своята кариера. Тоест, той опровергава идеята, че спорта е здраве, показва, че спорта е тежка болест и вместо да се възмутят хората, понеже медиите са монопол и казват колко е велико събитието, какъв тотален шампион беше Мохамед Али, и хората не посмяха, никой не посмя да каже краля е гол, спорта е убийствен. Този тъй наречен шампион всъщност е човек, който е съсипал здравето на своите опоненти и те са съсипали неговото с тези
удари по главата и по тялото, разбира се. Но никой гък не каза, защото как така ще кажеш, той освен това чернокож и така нататък, и видяхме как пиара уби истината. Истината е, че професионалният спорт е убийствен за човека. Той беше там на 50 няколко години. Би трябвало да бъде в ръцете. Плюс това роден спортист, роден атлет би трябвало да бъде здрав. Не. Участвайки в този спорт, той съсипва своето здраве и съсипва, разбира се, здравето на тези, с които се бие. Това е едно кощунство. Разбира се, такива случаи има много, няма да ги повтаряме, но като цяло тази специализация, дори в тези спортове, които са не толкова видимо вредни, като лека атлетика и така нататък, дори и там имаме една злоупотреба, къде с допинг, къде с свръхтрениране и деформация на човешката личност като цяло. Да, човек трябва да владее тялото си. Това е добре да се прави. Да бъде господар на тялото си, а не роб на тялото си. Това да. Един режим, двигателен режим и така нататък, здравословен режим, хранителен режим е повече от желателен за всеки човек. Но да нямаме леност, да нямаме затлъстяване, да нямаме обездвижване, това е добре. Движението е здраве. Играта може да спомогне за движението. В квартала излезеш, хвърляш малко баскетбол, пориташ малко футбол, с топка някаква в морето, се хвърля напред-назад. Да, защо не? Това в никакъв случай не е лошо. Но спорта като професия е нещо вредно за човека, особено в своите върховни олимпийски проявления. И не на последно място, спорта като зрелище. За разлика от това спортуване кварталното или да кажем планината, ходиш, птичаш, катериш се нагоре, това е една здравословна практика. За разлика от това, професионалният спорт, вкаран в медиите, особено в Олимпийските игри, той става зрелище. И хората, вместо да спортуват, седят на дивана вкъщи и дни наред гледат телевизионния екран. Те се обездвижват. Това е обратното на спорта. Спорта се е превърнал в зрелище, което разбира се означава пари, реклама и така нататък, но той е станал консумативен продукт. Спортиста се е превърнал в търговска марка. И той после години наред с тази търговска марка може да се препитава, без да прави нищо. Отделно спорта може да се използва като хазарт чрез системата на залагания. Тоест имаме различни направления на злоупотреба с идеята за телесната култура и за двигателната култура, която би трябвало да бъде лично за всеки и в никакъв случай да не се превръща нито в национален егоизъм, нито в професия, нито в шоу, в зрелище. И нека да заключим. Духът на модерните олимпийски игри е антихристиянски, т.е. духовно пагубен. Дори там, когато нямаме тези извращения, които бяха на откриването, той винаги е бил духовно пагубен. Той е секуларен. Самото международно олимпийско движение е заченато в смъртния грях на езичеството, в лоното на секуларизацията, отстъпничеството, в стихията на гордостта, на щеславието, на егоизма, на секуларизма, на продъжността. Всичко това. И развратът и разтлението, който беше представен на откриването на
Олимпийските игри в Париж направиха видими същността на този дух. Като един мрачен, тъмен, лукав дух, пагубен дух, и който дух ние, понеже сме също така секуларизирани, ние не го разпознаваме и не го осъзнаваме. Благодарение на това откриване в Париж, ние можем да проникнем в неговата същност и да разберем духовните му измерения. Светоглед. Предаването за православен поглед към историята, културата и съвременността с богослова Георги Тодоров.